Продължаваме с новина от полицията. 27-годишен мъж задигна монетник от бензиностанция. Кражбата е станала на 9 февруари тази година след обяд. Мъжът използвал невниманието на персонала, за да присвои монетника. Откраднатите пари са 74 лева. След оперативно-следствени действия се оказало, че мъжът е криминално проявен. Лицето е задържано в районното управление във Враца.